През пролетта, две крила в шуменската организация на БСП се обявиха за действащо ръководство. И това създаде напрежение между социалистите по уста Красимир Костов, Веселин Пенчев. Въпросът с легитимността бе отнесен чак до централата на партията, а по случая беше извършена проверка. Според заместник-председателят на столетницата Кирил Добрев, случаят Шумен е приключен. Аз днес общувам с легитимното ръководство, с общинския председател, с областния председател и с водача на листа. Това за мен е БСП в Шумен. В БСП Шумен може да има различни мнения. Важното е, че партията като позиция и като ръководство има своята цел. И тази цел е спечелването на избори. Кирил Добрев допълни, че ако някой от структурата обяви кандидатурата си за кмет, без да е одобрена от БСП, той ще бъде изключен от партията. Емоциите, които са в БСП 1, БСП 2, БСП 3, инициативен комитет 4 и АБВ 5, са свързани единствено и само с предстоящите местни избори. БСП е сериозна партия. Ние може да си направим един много добър анализ и така да подредиме и листа, и кандидати, така че да имаме успех. Кирил Добрев посочи, че към момента силите на социалистите са насочени към предстоящите избори за Европейски парламент. Бъдещите евроизбори трябва да са вод срещу това правителство и това управление, каза заместник-председателят на БСП.